юни започва основен ремонт на Дунав мост в българската му част. В началото на туристическия сезон по традиция се очаква хиляди румънци да тръгнат към българските и гръцки курорти, като предпочитат да преминават през граничния пункт Дунав мост при Русе. В същото време обаче и тежкотоварният трафик не намалява. Каква организация ще бъде създадена, за да не се образуват големи задръствания по границата и кога се очаква откриването на фериботна линия между Русе и Гюргево? Наталия Йорданова следи тази тема. Здравей, Наталия! Здравей, Лора. Да, по темата за това как ще се разтовари трафика по време на ремонта на Дунав мост, я започнахме в новините миналата седмица. Сега обаче искам да ви кажа, че се намираме точно на фериботния терминал, който от българска страна е напълно готов. Той е работил преди години. Тук има граничен пункт, има и инфраструктура за преминаване на фериботите. Така че какво се очаква да се случи тук и кога ще се случи така, че да бъде разтоварен трафика? Ще започнем първо с областния управител. Здравейте, господин Драганов. Доброто на вашите зрители. Кажете ни, дойдохме тук, защото очаква се в най-скоро време да стартира фериботната линия, която ще е елемент от разтоварване трафика на Дунав мост. Кога се чака? Какво още се чака? Вие водихте преговорите с румънската страна. В събота бяхме на среща в Букурещ, включително с нашия посланник господин Радко Вайков, и той ни увери, че през тази седмица, която е сега в сряда, Министерският съвет на Румъния ще вземе окончателно решение за пускане в експлоатация гранично контролния пункт за ферибота. Всички процедури са минали по ОВОС, по обжалване за този пункт, защото той е спрян през 2010 година и сега предстои наново да бъде узаконен. И след решението на Министерския съвет ще се вземат процедури относно пускането на този пункт в действие и се очаква в края на месец юни, в началото на юли, този пункт да заработи от румънска страна. Така, в същото време регионалният министър каза, че в края на юни трябва да започне и ремонтът на Дунав мост. Опасенията са, след като ще се ремонтира километър и 100 метра, това е българската част от моста, ще станат ли огромни задръствания, туристически сезон? Всички знаем, хиляди румънци пътуват по това време през България, дали за нашите курорти, дали за Гърция. Така че как ще бъде организирано самото придвижване? Самата фирма изпълнител, която ще бъде Главболгарстрой за ремонта на Дунав мост, е направена линейен график, който ще бъде публично известен, но няма се затваря целият участък на моста от километър и 100, но от някъде около 250 до 300 метра, само в едната посока, където се извършват ремонтните дейности, и трябва да се увеличи пропускателната способност на митническите бюра от двете страни, за да може по-бързо да преминават митническите проверки на товарните автомобили, защото с леките автомобили нямаме никакъв проблем. По време на Великденските и Георгиев ден празници минаха 9600 леки автомобила за 24 часа. Но големият проблем е тежкотоварните автомобили и именно за това искаме да бъде тази фериботна линия пусната в действие, за да може да облегчи част от този трафик, като имате предвид, че около 250 товарни камиона могат да минат през този фериботен комплекс, който ще бъде пуснат. Нека да включим и директора на пристанищния комплекс, господин Башалов, тъй като вие управлявате тази линия. Сега казах вече, инфраструктура има. Колко ферибота и на какви курсове се очаква да тръгнат, както каза областния управител, ако стане това през юни? Два ферибота от българска страна и от румънска. По предварителни договорки ще бъдат извършени по три курса от двата превозвача. По 32 тира максимум могат да приемат. Минимум 6 курса на денонощие. Минимум, нали така? Минимума. При необходимост може да се мине на денонощния режим на работа. Така, тук има изграден граничен пункт с цялата обслужваща инфраструктура. Означава ли това, че ще бъдат пренасочвани част от превозвачите или те сами трябва да избират дали да чакат на Дунав мост и на паркингите платените, или да се ориентират да преминат с ферибота? Избор е лично техен. Ние предоставяме тая услуга. Те се решават дали да я ползват. Така, ако има необходимост, с колко курса на ден би могло да се увеличи прехвърлянето на камионите от двете страни на Дуна? През 2 часа и половина. Значи явно по 12 курса на превозвач.
колко време се пресича реката с такъв един тежък туп? Два часа някъде отива. Преход, маневра, швартови операции. Но все пак е по-малко, отколкото чакането на Дунав моста. Господин Драганов, вие казахте над 20 часа в момента изчаква тежкотоварния трафик. С въвеждането тук и на фериботната линия, инфраструктурата довеждащата тук в България и от румънска страна готова ли е? Тоест ще могат ли превозвачите да имат достъп нормален до тук? Минимално изчакването на товарите и автомобили на различни паркинги, които са на територията на област Русе, е 22 часа. Стига се и до 40 часа престой на тези товарни автомобили. Тук има довеждаща инфраструктура, както виждате има и паркинг, които могат да престояват тежкотоварните автомобили, така че всеки един превозвач трябва да се прецени дали ще мине да изчака 22 часа или 30 часа на Дунав мост или да мине през фериботната линия и ще се вземат изключителни мерки още на граничния контролен пункт Капитан Андреево да бъдат информирани превозвачите на тежкотоварни автомобили, ако им е удобно да минат през другите гранично пропускателни пунктове в Видин, в Оряхово, в Свищов. Говорихме и с вас в средата на миналата седмица, че всъщност може би е добре и правителствата на двете държави да ориентират дори и туристическия трафик през останалите гранични пунктове между България и Румъния точно по време на ремонта на Дунав мост. Аз ви казах, че нямаме проблем с лекотоварния трафик. Никакъв проблем имаме. Имаме така бърза линия по митническите въпроси, така че могат да има по-голяма пропускателна способност. Големият проблем е тежкотоварния трафик и ние предвиждаме една среща между 15 и 20 юни на територията на Гюргево, където ще бъдат и тяхни представители, превозвача, митническите власти, гранична полиция, както от българска, така и румънска страна, да съгласуваме всички детайли по пресичането на двете граници. Благодаря на моите събеседници и ще завърша с това, че уверенията на институциите са при всяка промяна на детайлите на ремонта на Дунав мост, обществеността да бъде уведомявана на време, така че всеки да може да преценява кой граничен пункт ще избере за пътуването си или колко време предварително да си отдели за самото преминаване. Лора, това е от нас. Благодаря ти, Наталия, за тази информация.